опасност, ами първо са постулати, които трябва всеки човек да ги спазва. Трябва. Но изключени са от хората в момента, нали и по-млади деца, даже не могат да ги изгрият. Това е първото нещо. Второто нещо, че този, който се стерилизира при някакъв начин живота, това са родителите. Зависи защо е казано първите 7 години, това, което всеки трябва да научи. Това са неписани закони, които всеки човек трябва да го знае. Но трябва родителите да му ги кажат. Тези, които нали се грижат за това още неоформено същество. След това, много важно нещо е училището. Много важно нещо е. Сега, за съжаление, моето поколение, пък и не само моето, и преди мен, и след мен, училището е имало много пазивна роля за развитие на личността. Много пазивна роля. Като, например, герои беха Павлик Морозов. Как може Павлик Морозов да ти е пример за подражание? Как може? А ние сме писали в училище тема за Павлик Морозов. Нали и са наученявали дали да издаваме родителите си, тъй като език веси. Всеки от моето поколение знае случая за Павлик Морозов. Освен това, толкова бързо се преобръщат ценностите в нашия живот. Ето аз съм възрастна жена, но въпреки това, аз дъхът ми спира, като чувам моите внуци какво говорят. А, парите са всичко на този свят. Не ми говори баба за добродетели. Чинки, чинки ми говори. Мен ми се слива сърцето, защото те са от нашата кръв. Верно, през поколение. Но баща и ми, майка им не са такива. Но те, които са около 20 годишници, за тях няма добродетели. Те уважават тези, които имат много чинки, които носят маркови дрехи. И те вътрешно страдат, че не са на това ниво. Може би, дай Боже да греша, че може би упрекват родителите си, че не са се причупили така, че да им достават необходимите чинки за това, което те разбират по тяхната логика. Говоря за около 20 годишни младежи. Каква кола кара? Кой я кара? Как я кара? Ма, как я спечелил? Какво ме интересува как я спечелил? Въпросът е, казва, че кара такава кола. Нали, това са много, много, много важни неща. Освен това, говорите за принципите в живота ни. Когато аз съм била ученичка, постулата беше всеки му според способностите, на всеки му според труда. Кво стана? Способните хора сега са на дъното. И не само сега, и преди 10 години така е било, и преди 15 години. В моето детско съзнание едно време аз мечтаях за комунизъм. И казвам, Боже, то от едната чешма ще тече мед, от другата чешма ще тече масло. Кой каквото му трябва, всичко ще го има. Ма толкова ми е бил детския мозък, да не мога да го възприема, че това е невъзможно. А моите родители не искаха да се бъркат в моето възпитание, за да ми пречат в училище. Защото мен ме показваха с пръст в училище, че родителите ми са еди кои си. Аз трябваше да се принизявам, за да се слея с масата, да не бъда една от различните. Това всичко дава отражение. И само книгите ме спрещат.
литература да чета, кой автор обичам и това. И много тесен кръг приятели. Така че много е важно това нещо. Всичко това ти дава отражение върху целия живот. Върху целия живот. И много неща са важни тук, господин. Много, много. Благодаря ви за темата. Благодаря. Чудесно изказване. Казва истини тази дама, която е преживяла, много вълнуващи. Точно така, нали, тук виждате, няма теоретично говорене, общи приказки, точно както го е преживяла, осъзнала, разбрала. Това е истински важното. И от мъдростта на подобни хора трябва да се почерпи, но виждате, за жалост, няма това общуване между различните генерации. Младите са тръгнали по един друг път, по-голямата част от тях, да се надяваме не всички. Вероятно има млади хора, които така интуитивно, инстинктивно, нали, усещат нещата, може би са под влияние на така достоен учител, примерно, или на родителите си, не толкова с думи родителя възпитава и влияе, а по-скоро с пример от собствения си живот. Какво прави, как постъпва този човек? Ако родителите са добродетелни хора, смятам, че това няма начин да не повлияе, нали, и то много мощно върху съзнанието на техните деца. Но за жалост има всякакви хора. Аз съм напълно съгласен, че влиянието на родителите е огромно, особено не само на майка, баща, но на дядо, на баба. Трябва да... Това, тия неща на времето са били не толкова така непринудени тези влияния. В днешно време някакси са скъсали връзките и липсва този диалог. Така, добър ден. Добър ден. Заповядайте. Заповядайте, господин. Живота не е в наши ръце. Господин, съм тегласен с пожата, където трябва да се оправдава, че на времето, по време на социализма, не може да се изделни. Демокрацията е рай за знаещите и за можещите. И при социализма знаещите и можещите се котираха на определено ниво и казаха, майстора е там. И сега, който е знаеш и можеш, пробил. Тия господа, които се изказаха преди това, тия болеят за доброто старо минало и за сега се некои да им го донесе. Всяко нещо се извоюва. За да постигнеш даден успех, ти трябва да се лишиш от нещо. Още се сраждаме си, в нас е вграден тип, който казва, ще отидеш на земята, ще се усъвършенстваш, а не да търсиш вината в другите хора. И тя не са технологни вините. Дяволът слага ангелска маска, когато трябва да се омразата след хората. Това ние дори ще го приемем, или не го приемем, си е наша работа. Който го приеме, тръгва по грешния път. Един е Бог. Спазваме Божите закони, ще живееме всичките в мир. Човека е заченат в грех и затова отива за храна на черви. Благодаря. Така. Интересно изказване. И всяко изказване буди така доста въпроси. Да живее, ето човека така. Той не разви до края мисълта си, но така моето усещане е, че в този смисъл съм съгласен. Трябва човек, талантливия човек, въпреки че му се пречи, той в крайна сметка ще постигне това. Разбира се, много излишна енергия се разходва, за да се доказва, а не бива да е така. Но пък те, ако ги носят тези талантливите на ръце, може би това ще им повлияе
негативно. Тъй, че нещата са сложни. Живота наистина, от една страна всичко е много просто, от друга страна пък ние може би си го усложняваме. Преди това е много интересно. Добър ден! Ало? Прощавай, че се обажда втори път. Заповядайте, няма проблем. Откакто научих на тези дечица, които са отребва в тамбурински склада, постоянно задавам въпроса, кой аджибе е вина на тази работа? Родителите ли, училището ли, или околната среда? Да. И на този въпрос не мога да се отговоря. Да. Така. Ще опитам да ви отговоря, ако ми позволите. Ето вижте колко е хубаво един пример конкретен. Хубаво в такъв смисъл, че може да се открие някакъв ценен смисъл. Млади хора тръгнали на някъде да се забавляват в страхотно настроение и изведнъж става това, че ето трима загиват на място, съвсем млади. Ужасна трагедия. И преди се случваха, и той покажи речи, комай всеки ден се случват такива неща. Не бива обаче да претръпваме, трябва да се запитаме. Ето той казва, кой е виновният, коя е причината. Защо е карал с такава висока скорост? Някакво съзнание, аз бих казал, това е причината. Че можеш, нали, да демонстрираш някакво превъзходство обаче на тази основа. Какъв е смисъл? То затова са тези закони за движение. В града трябва да се движи със скорост под 50 километра. Това не случайно са го измислили хората. Обаче ето има някакво така, как да кажа, илюзорно усещане, че с високата скорост някаква тръпка се появявала и не знам си какво. Може би пък и да се покаже този или онзи младеж пред дамите за голям мъж, за истински мъж. Не знам какво е това. Виждате някакви такива дефекти в съзнанието, в ценностите, представите на хората, те обославят поведението. И в случая, ако трябва да се запитаме коя е истинската причина, това не е първо причината. Но защо обаче този младеж, който е карал колата и който е причинил катастрофата, има подобно съзнание? За да си формира това съзнание, върху него са оказали влияние много фактори. И в семейството, и в училище, и общуване с връзниците, медиите също оказват какво ли не влияние, разни филми, и в филми, в които там героите карат с страшни скорости. И той се е повлиял и се в крайна сметка се е получил този резултат. Той има такова съзнание, което е довело до необходимост. По необходимост е довело до една такава трагедия, до един такъв ужасен край. Съвсем рано загиват, а могли са, разбира се, много да постигнат в живота си. Не може човешкото съзнание, човешкия ум да проумее как се случват тия неща, защо се случват, може би за пример, за поука на нас, останалите. Всеки да се извлича някаква смисъл и да внася корекции в своите представи за нещата. Не знам доколко младите като слушат, обаче наистина трябва да се разговаря повече с тях. И то, нали, не назидателно да им даваш някакви такива примери, някакви общи приказки да им, а ето да помисли сам, да го усети с цялото си същество. Защото тук е много важно е, според мен, не толкова някакви мисли, теории, казахме, а чувство, усещане. Защото чувствата, настроенията, това е един друг път на душата за постигане на някои истини, които по друг начин няма как да ги постигнем. Умът много често подвежда човек. Ето, примерно, правите си такива глупави сметки. С бързата скорост ще впечатлят данните.
помисля за голям мъж, за пич и така нататък. Аз се издигна в очите им и се почерпа някакви дивиденти от това. Глупава теория е. Много разпространена обаче за жалост. Ето тази госпожа, която говори, тя засегна тези неща. Парите, такива външни неща за много хора са водещото. Добродетелите, що за личност си, душата, душевните качества, тия неща отиват на съвсем заден план и не им се обръща внимание. Фалшива, погрешна философия на живота, за жалост, е много разпространена в наше време. Пълно е с такива хора, които си страдат от неверните, непълноценни представи. Трябва да се общува с тия хора. Мястото е наистина училището и семейството. И вероятно и медиите. Защо ни занимават медиите общо взето с всичко друго, но тия най-важни човешки въпроси сякаш се отбягват. Ето, примерно сега, видяхте ли тази сутрин, аз като тръгвах на тук, слушам какви ли не коментари за катастрофа той, но обаче изпускат се сякаш тия най-важни моменти, които могат да повлияят, и то трябва да се казват на хората така, че да почувстват такива страшни истини за живота, които няма как иначе да ги постигнеш. Тия трагедии, които се случват, те също носят такъв смисъл и идеята може би е така на, как да го кажа, на съдбата, на битието, е такава, живите да почерпат някакъв смисъл, за да си променят живота и евентуално да заживеят по-пълноценно, подобаващо. Така. Някак си този пример ми доведе до такова настроение, че вече не ми се занимава с тия другите теоретичните въпроси. Много ми хареса това все пак, че тази госпожа каза, че темата е хубава, но за, наистина за ограничен кръг хора. Моята идея е все повече хора да започнат да се интересуват. Аз знам, че се интересуват. Те се интересуват, обаче не намират условия, за да покажат интереса си. Нито се в училище случва така подходяща обстановка, то се иска и време, и настройка, и така нататък условия. Много фактори влияят, за да седнат съвсем и да поделят такива лични, съкровени неща. Няма го това, няма я тая обстановка в училище, а ако я има, тогава вече се смята, че нещата си не са правилни, според уния там разпоредби на Министерството, където всичко там трябва да върви, нали, много интензивно, сякаш това не са живи човешки същества, а някакви машини, роботи, трябва да им се слагат съответните чипове. Така не стават нещата. Не бива да се подценява, не бива да си играем с човека, не бива да си позволяваме такава брутална намеса в съществуването на отделно взетия човек. Нямаме това право. Нито учителите имат право, нито държавата има това право. Но ето, станало е така, че държавните чиновници, кой знае защо, са си втълпили, че имат абсолютните права да се разпореждат, да решават какво да учат младите, кое е истински важно, без да ги питат тях самите. Никой от тях не ги пита, обаче има разпореждания, директиви за това, кое е най-правилното, истински важното. И това си е останало от времето на комунизма и до ден днешен тази, бих казал, тоталитарна система, образователна система. Образователната ни система е с тоталитарен характер. Командна, административна, директивна система и така нататък. Така. И още един акцент бих си позволил да кажа сега в този момент. С това ще завърша. Този жив